са целите пред бокса купове Черноморец през тази година? Така най-сериозните задачи? Най-сериозните задачи, както и всяка година, така и тази година е детско-юношеския спорт, т.е. привличане на децата към нашия спорт. Смятаме, че в момента сме поставили добра основа и резултатите го показват. Само преди 10 дни школниците ни, 13-14 годишни, завоюваха отборно трето място на турнир за Купа България, като излъчихме трима шампиони и един сребърен медалист. Това показва, че детско-юношеския спорт при нас стои добре. Освен това, имаме и доста по-високи цели. Това е участието на Илиян Димитров на Европейското първенство за мъже в Харков през следващия месец, юни, където той трябва да гони, според мен, задължителна квота за световното първенство, т.е. класиране в осмицата. Не по-малки са целите, свързани и с Иван Атанасов, нашия европейски шампион за юноши, който вече е в нова възрастова група младежи. На него му предстои европейско първенство на есен в Анталия, като преди това ще има няколко участия в международни турнири. Какви са условията за подготовка? Пречи ли това, че има неясен статут самия стадион тук? Да, не съм го крил никога. Това, че не е ясен статута на залите, в частност нашата зала по бокс, пречи не. Много пъти съм го споделял този проблем и пред вас, пред ваши колеги, пред общинска администрация. Имаме желание и нашия финансов благодетел има желание да направим една реновация на залата, да я приведем в вид, европейски вид, по европейски стандарт, но това касае немалки вложения. И какво би се случило, ако утре дойдат да кажат някой собственик законен и каже това е мое, напускайте. Тоест инвестицията е отишла на вятъра. Така че няма как да не ме тревожи това. И с минимални средства опитваме да правим козметични ремонти и да продължаваме да съществуваме в човешки условия. Има идея за сформиране на обединен общински клуб, вашето мнение е този. За пръв път го чувам това нещо. По принцип имаше предложение при предишния концесионер, господин Дражев, за обединени спортни клубове Черноморец. Дори правихме сбирка, беше преди 15 години, може би, но тогава не се получиха нещата. Не знам, аз съм отворен към такава дискусия, стига да е за доброто на спорта.